Здравейте, започнах, последвах малко картата и тая много дълга казва. Дай да видим, че видях нещо. По-пода. Така. Аз успях направо само да прочета. Толкова. Да е по-бързо. О, ле, колко дигам от земята. Пак ще го спра. Така, спрях го. И сега видим. Какво? Не съм ли го взел? Не. Не съм го почнал, не съм го взел. Айде. Това са бързо динозавъра си, ама себе си не съм бързо. Ти чай? Кой ги фърля тия, бе? Край пак го. Фу. В този път стига така да се вдигне. Аз пък ще отида да ти ги вдигна. Така, вече игра сам телефон. Съм не отключена. Какво е тук? Бати бележките. Бати бележки, бе. Откъде ги се взеха? Още една. Ето я, бързо да изпълним мисията, че... Дай му щото. Yes, данеме кинти. Айде. Тука ли? Какво? Аз трябваше да тя да ги нахраня, за другия би трябвало. За тоя. Така. Бързо. Атка. Това втора мисия ли? Какво е? Не е мисия. Сега трябва да взимам бележките. Аз съм товарач, гледайте колко съм прост. Един път стана 2 мисии и това ще чакаме. Казвай, за мен да така почва не си чум. Защото не знам коя мисия трябва да изпълня. Отивам при той. Да, сте бай пеш. До тук 2. Тук трябва да питам всички. Къде са? Къде си? Така. Само да кажа да се абонирате за няколко канала, да ви препоръчам, защото много искам. Абонирайте се за знака BG, това е най-добрия. В Twitch го има, в YouTube, така. И абонирайте се за... Много искам да... Вената, само пишете Вената с буква. Той има YouTube канал, който ще го разберете, той винаги се поства. И се абонирайте, моля ви, за Шарохекс. Едва ли не сте го чували, той е доста известен, Шарохекс. За тия няколкото искам да се абонирате. За Бос. Съм Бос. Пишете на английски Бос. И точно. И на български то. И това не също много як. Играя Minecraft с история от нея. За Боян, макар че не му е истинското име, гаджето на Ева. Така да го кажа, не знам как. За тия се абонирайте. Моля. Аз тия гледам цял ден. Най-вече Вената, защото той качва винаги клипчета ход. За тя моля да се абонирате, защото са жестоки. Това им последния. И включително и за мен, защото моля ви, абонирайте се за моя канал. Ако искате да правя по-често клипове, пишете какво да играя. Всичко ще играя, казвам всичко. Майнкрафт, ако искате. Майнкрафт с пакта. Всичко ще играя. Обещавам ви. Каквото ми пишете в коментарите.
Аз ще го направя. Така. Аз вече малко играм. Не играм много Майнкрафт. Вчера играх и се изтрих любимото ниво. Така ще играя само за... Това са трябва да убивам, гледайте. What the fuck? Аз убягам от тия. Те. Къде са ми всичките подаръци? Дедо Коледа ми открадне подаръците да ги даде на други. Аз би го правил. Къде ми е? Шуба трябва да го отдем. Аз на кой ще го подарявам, бе? Познал подарък, на кой ще го подарявам аз? Епа е. Фут! Аз знам, че трябва да копаем, а я няма лопатът. Ще трябва и то. Това е баси готиня, гледайте го. Ама що за слаб динозавър? Ще убивам той, казвам ви. Само 3 ще вземам. Защото така си мисля, че мисията беше. Сега това, последния. Ще бягаме. Така, дай ногти. Използвани ногти. И това ни е последния подарък, който ще вземем, разбира се. Така, това ми... Аз мислих, че от Jurassic Park, Jurassic свят, ама не е така. Не е от Jurassic свят, защото после го гледах като видях играта.